Мисия Smart City and Space се концентрира в измерването на качеството и състава на въздуха, чрез данни от различни сензори и тяхната визуализация. Отбор Пингвините се е взел с нелеката, но обществено важна задача да измерва стойностите на замърсяване на въздуха в столицата на България – София. Отбор Smart Village пък се е взел с измервания на въздуха, спомагащи бизнеса в земеделските райони на страната. Най-голямото предизвикателство за двата отбора като цяло беше да разберат състава на въздуха. Реално трябваше да се върнат в училище и да си припомнят химията. Трябваше да се калибрират сенсорите спрямо определения химичен състав, който ние искаме да измерваме и да отчитаме. За да се поставят измерванията на въздуха в град София в сравнителна таблица, отбор Пингвините трябва да се отговори на един важен въпрос. Какви са допустимите норми за различните газове в атмосферата в София? Успях да се справя с това, като проверих по закон кои газове като какъв процент трябва да се съдържат, но не всичките фигурират, затова търсих и други източници. Като други източници използвах нормите в други държави, съседни на нас. И така, за отбор Пингвините дойде ред да свържат хардуерните си елементи с написания софтуер. Днес работихме върху това да свържем модула, който са направи колегите, с това, което аз правя и да покажем информацията от модула. До момента ние сме стигнали доста напред в проекта и можеше да стигнем и по-напред, ако бяхме се организирали по-добре, но в процеса на работа научихме доста неща, което според мен е по-важното. Смятам, че ще се справим, че ще завършим проекта до презентацията. За отбор Smart Village свързването на хардуера с софтуера е приключило седмица по-рано от предвиденото. Техният сплотен екип вече работи върху финалните щрихи. Успяхме да започнем да работим заедно и да разрешаваме всички проблеми. Постигнахме си почти всички цели, които си бяхме поставили. Много ми хареса баланса в този екип и мисля, че всеки това, което го прави с удоволствие и с лекота и ние се допълваме. На Мартина и Надя им остава единствено визуализацията на данните. Днес работихме с Надя по фронтенда на Rails апликацията. Днес направихме красивата част. Направихме една карта, на която се показват всъщност нашите сензори и една диаграма, на която се визуализират данните от различните им отчитания. Освен всичко друго, през последните дни отбор Smart Village успява да разработят уебсайт и уеб-приложение, в които да публикуват реални данни, получени от сензорите им. Смятам, че почти сме готови с проекта си и до финала ни остава да подготвим документация, презентация и да подготвим прототипа за демонстрация. Другия отбор, момичетата са подготвени. Смятам, че се справим много по-добре, понеже ние сме доста по-организирани. Жените са по-добри във всичко, няма две мнения. Това не се дължи на факта, че сме само жени. Ние превъзхождаме другия отбор с това, че сме 4. Аз имам усещането, че ние 3 души вършим същата работа, когато те я вършат 5. Смятам, че се справим много по-добре. На презентацията ще победи по-добре. Денят за презентацията настъпи и двата отбора извършват финални приготовления преди да влязат в залата с менторите на програмата. Екипите се вълнуват много, постоянно тичат да тренират презентациите в последния момент, разбира се, което няма да им попречи според мен. Първи в залата влизат кадетите от отбор Smart Village. Въпреки по-големия напредък на отбора и очакванията за висока оценка, техният ментор не е напълно доволен. Имах доста големи очаквания от Smart Village, защото момичетата доста обстойно бяха проучили проблема, с който искат да решат. Въпреки това продължават да не са сигурни къде точно трябва да се фокусират. Минути преди отбор Пингвините да влезе в залата за презентация, пред тях изниква неочаквана пречка, която може да разбие всичките им надежди. Точно преди презентацията срещнахме един малък проблем с библиотеките, предоставени от производителите на сензорите. Оказва се, че когато нямаме връзка с един от сензорите, библиотеката забива и не ни дава възможност да продължим с изпълнението на програмата. Не знаем дали ще проработи. Да, притеснени сме. Според мен в следващите няколко минути ще успеем да оправим проблема. Макар и частично, пингвините отстраняват проблема и успяват да представят проекта си. Те наистина
са отделили време да прочитат нормите за замърсяване на градовете и са извадили статистика специално за София и успяха да ни покажат доста по лесен начин критичните нива на замърсяване. И така, мигът на истината настъпи. Отбор Пингвините получиха висока оценка за проекта си, а именно 23,5 точки. Отбор Smart Village заслужиха 26,5 точки. И малко се чувстваме тежко, защото точно сега се счупи устройството, но какво да правим? Така се случва се. В крайна сметка мисля, че се справихме достатъчно добре в това да покажем на хората информацията, която събираме. Екипите от Smart City успяха да се представят доста по-добре от останалите. Те имат и работещ хардуер и работещ софтуер. Успяха да комбинират трудните задачи на останалите екипи и да покажат реални данни. Тоест те са били готови още 1-2 седмици преди финалния срок, за да имат време да съберат необходимите данни, за да си направят презентациите. Едно от интересните неща, които научих, че технологиите са по-близко, отколкото очакваш. Научих доста и за работата в екип, в крайна сметка. Космическите предизвикателства или Space Challenges най-много ми харесва факта, че е организиран от българи. Научих се да работя с хардуер, с който не съм работила, и с софтуер също така. Програмата ми донесе на първо място много хубав нетворк. Аз много се радвам да се запознавам с хора, които са мислещи и можещи. От програмата научих как по-добре да се справям с проекти, как да планирам нещата, което според мен ще е много важно за бъдещите ми проекти.